Относно коректните и некоректни практики на брокерите. Ми кажи Най-благоприятният. най-благоприятно мога да кажеш, да. Да речем, тръгнали сме ново строителство, примерно да ти предложи сграда, в която той не е направил нито 1% проучване за инвеститора. Да, няма представа нито от дружеството, което строи, нито от капиталите на фирмата, нито от фирмите, които са свързани с нея, нито от строителя. Мисля, буквално нищо не знае. И нали, в един даден момент се оказа, че този строител не си завършва сградите, но примерно ги завършва с забавяне 3 години, да речем, което то автоматично времето ти губи пари в тази ситуация. Ти ако си инвестирал едни пари там и си чакаш сградата 5 години ти се завърши и примерно си с цел инвестиция искаш да препродадеш на 16, ти 5 години ти е замразена инвестицията. Ти мигновено в момента губиш пари несъзнателно. Нали, това е най-лекия вариант на нещата. Другия вече въобще сградата не тръгне да се строи. Да няма и първа копка, да. А т.е. ти визираш брокера да загуби пари, т.е. той негово задължение той да поръчи тези неща за дружеството, за финансирането и всичко и да ги поднесе на тепсия на клиента. И клиента вече да каже да, искам тук или не искам. Смяташ ли, че е редно все пак един бъдещ купувач да не поручи и той, нали? Или толкова трябва да се довери на брокера, че каквото му предостави като информация, това е и да я купи един вид. Ако имаш доверието на човека от среща срещу теб, не е необходимо съответно да препроверяваш, нали, всичко ти. Аз имах хора, познати мои адвокати и брокери, на които се доверявам напълно. И познавам се с тях, работил съм, видял съм и как мислят. Били сме в процеси на сделки и сумати работи. И на тях има пълно доверие. Доверяваш им се сляп. Да. Ама да не забравяме, че все пак и крайният клиент няма същите канали, които ние имаме за проверка на инвеститора. Факт. И това, което ме пита за мен е задължително, когато предлагаш ново строителство, ти да си наясно какво предлагаш. И да си наясно с инвеститора, с строителната фирма, с материалите, с етапа на строителство, с плюсовете, минусите. Новото строителство е малко next level игра. То не е нали, както отиваме, виждаме панелката, коя година е това панелно строителство. Сета, панелка. Да, панелка е. Давай там. Тук е инсталацията, ВИК-та, всичко, нали? Купувай, брат. Знаеш ли защо го казвам? Защото масово и по групите, не само във Фейсбука, и между разговори, с случайни хора, които се срещаме, те казват, той брокера ме излъга, той брокера ми продаде да си купа в тази сграда, път тя няма АК-16. Той брокера е виновен, не знам си какво, не знам що. И тук, нали, идва тънкия момент, колко добре са се разбирали този купувач и брокера, колко срещи са имали преди това, в какви отношения са били. Нали, защото ти казваш, той може да му е поднесъл нещо, купи тук. Примерно той брокера даже може и да знае, че няма да има АК-16, ама нали, да си направи сделката.